Ден седми, в който ви давам съвети как да се развиете социалните мрежи. Днес ще говорим за продължителността на самото видео. Важна ли е продължителността на самото видео? Дали да бъде 30 секунди, 10 секунди или 3 минути или 10 минути? Така. Значи в YouTube е хубаво да бъдат дълги видеята. Така е. Може и 2-3 минути също да бъдат дълги видеята. Няма значение, важното да е интересно. За TikTok и Instagram, особено TikTok, например, да, повечето казват, че е хубаво да има 20-30 секунди да е видеото, да е 10 също така. В зависимост от самото видео, наистина много относително. Например, давам ви пример. Ако е видео, в което има текст отгоре и просто музика, 10 секунди, повече няма смисъл. Забавен скетч, в който говориш нещо бързо, забавно, 15, 20, 30 секунди максимум. До една минута, наистина максимум. Другото нещо, има хора, които говорят на абсолютно много интересни теми. Наистина много интересни теми. Така им 3-5 минути. Аз съм стоял 7 минути и съм гледал TikTok 7 минути. Слага си телефона после човека и започва да говори. И мен ми е интересно. Цялото 7-минутно видео съм го и гледал. Ако си имате дълги видеа, 3, 5, 10 минути в TikTok, важното е да бъдат наистина много интересни, темата да бъде страшно интересна или вие да сте човек, който сте доста интересен.